football. It's my turn to fly, so girls get in line, cause it means you know I'm playing this guy like a fool. But now I'm alright, might have had me caged before. Здравей! Може да ни се представиш? Здравейте, аз съм Петър, на 22 години съм и съм от Варна. Уча в Икономическия университет, втора година. А Петър, къде се намираш в момента? Може да ни разкажеш на нашите приятели от България? Ами в момента се намирам в Америка, в щата Мериленд, в Вашингтон. Рокфилд, по-точно. Това е басейна, на който работих. Как попадна в щатите и как реши да дойдеш тук това лято? Ами, в принцип, чух за това от приятели и ми се прииска просто да отида да видя, да разгледам и да бачкам. И кандидатствах в Work and Travel програмата. И така. Петър, ще помоля да разкажеш малко за това как минава един твой работен ден. Харесва ли ти това, което правиш? Добре, ами значи като начало пристигам на басейна, оглеждам установката и започвам да го почиствам където трябва, за да бъде горен за употреба. После хората започват да идват, всички са, това са много хубави хора, поздравяват, някой път носят нещо на басейна. И като цяло ми харесва да работя като спастел. Добре, беше ли трудно идването ти тук? Как избра точно да бъдеш спастел? Трябваше ли да минеш някакви курсове в България или тук? Да, трябваше да мина курсове в България, American Red Cross и за полуоператор също така. Но като цяло не беше трудно идването, оправихме всички документи. От фирмата ми помогнаха много. Разкажи нещо, нещо от кухнята на работата, нещо от това как минават свободното време, нещо за твоите съквартиранти. Разбрах, че имате много съквартиранти от различни страни. Ами да, много съм доволен от съквартирантите, на които попаднах. Аз не очаквах точно така да е, но просто много, много забавни хора, много весели от различни страни. Говорим предимно на английски, но някакъв път и обменяме някакви друга дума. Всеки ден ходим на различни партита в DC. Общо взето много ми харесва. Не скучаете? Не скучавам изобщо. Супер. Как ходиш до работа? Нещо повече за самите квартири? Харесват ли ти? Според мен квартирата си нормално, много е добре. До работа стигам с колела. И като първоначално беше малко трудно, понеже отдавна не бях карал колело, но после като започнах да влизам във форма и започна да ми харесва, даже мисля като се върна в България да си стигна старото колело и да си карам. Далеч ли на какво разстояние се намира басейна от квартирата? Не е далеч, някъде около 10 минути, 15 максимум с колело. Къде ходите и какво правите в свободното време? Може би това ще бъде интересно на другите, които искат да бъдат след тук. Ами свободното време е различно, всеки път е различно. Някой път ходим до Вашингтон да разгледаме забележителности. Някой път се събираме, дори спортуваме, ритъм и футбол. Ходим на различни клубове около града и общо взето това е. Доволен ли си от работодателя? Получаваш ли добри часове, овертайм? Да, доволен съм. Като цяло, общо взето всеки ден бях на работа. Не си имал много почивни дни? Да, не имах. Колко почивни дни имаш това лято? Ами някъде по 2 или 3, не съм сигурен за цялото лято. Това са не почивните дни.
но това не ми харесва. Би ли дошъл отново тук или би отишъл на друго място? Какво би посъветвал тези, които ще гледат на това видео? Да, може би бих дошъл отново тук. Отново в Америка, но може би на друго място, за да разгледам. Понеже Америка е голяма и трябва да... Няма как да видиш всичко от един път. Супер! Много ти благодаря! Успех до края на лятото и до скоро! Мерси!